доста внушително и съвсем пресно изпражнение от мечка, може би от няколко часа. Сега е ранната утрин. Категорично се вижда, че животното е голямо, това е по размера, под солажа на изпражнението. Вижда се, че е предимно от плодове, от растителна происход, храната, която е поело в предните дни и нощи. Вероятно шипки червеникаво, но не смлени житни зърна. Това е от захранките, които са правили ловните служители. Люспи от обелките на ябълките, от корите, малки фрагменти даже от ябълки. Това е показателно, едно великолепно, прекрасно, няма да използвам българската дума, изпражнение от мечка, която обитава тук. Недалече от изпражнението, което се намира на горски път, сега попадаме на следите на мечката в рядката мека кал. Благодарение на дъжда, който валя нощеска, отпечатъците са свежи, добри и, както виждам, доста солидни. В случая дължината на задната лапа е около 23 см, което не кой знае колко много, но това е вече зряло животно. А предната лапа, добре отпечатана, е с ширина около 14 см. Това е вече един мъшкар, вероятно, който навлиза в апогея на своето израстване и ще очакваме след време да срещнем тук някакъв страховит мечок. За това ще му трябват още поне 5-6 години. Това е доста солидно, бих казал, изпражнение, изкремент от мечка. Личи си не малка мечка, категорично тя е яла месо. Екскрементът е черен, черен на цвят, с лус по него. И най-важното, което се вижда, че има много козина. Козината, без да пипам и без да разчленявам фрагментите, мисля, че е от домашно животно, по-скоро от кон. Червеникава козина, категорично не е от елен, не е от кошета или от теле, но със сигурност е от коне, които ето тук в отстрешната зона на тази територия, няколко коня преди около известно време категорично бяха убити и съответно изядени от мечка. Вероятно това е екскремент от същата тази мечка. Голяма по размер, с много козина, месо, но интересното е, че тук тя в този, точно на това място, посещава хранилките, които ловните са направили. Вероятно вече пастирите и конете и животните са слезнали и мечката вече се ориентира към храната, поставена от ловните служители за подхранване на дивите животни. Със сигурност тази есен мечките ще бъдат активни на тези подхранки, ще идват често и постоянно до тяхното лягане, защото тази година няма плодоношение на буков жилът и естествена друга хранителна база.